Добър вечер, вие сте с Държавата днес, аз съм Петя Кузева. Бившият министър на екологията от ВМРО Нено Димов остава в ареста. Това реши апелативния спецсъд. Димов обжалва най-тежката мярка, която му наложи миналата седмица спецсъдът. Окончателното решение е взето с 2-1 съдийски гласа. То е подписано с особено мнение от Даниела Росенова. Според нея няма опасност, ако Нено Димов бъде освободен да извърши ново престъпление или да се укрие. На заседанието е станало ясно, че бившият министър не е искал да присъства на делото, но въпреки това е бил докаран от съдебната охрана. Припомняме, че екс-министърът на ВМРО Нено Димов е обвинен в качеството си на министър на околната среда и водите за умишлена безстопанственост, довела до водната криза в Перник. Според прокуратурата той не е изпълнил задълженията си да прекрати подаването на вода за промишлени нужди, въпреки че е бил информиран, че притокът в язовир Студена е значително по-малък от разхода на вода. Това беше и една от причините да започне разследване срещу Нено Димов, който подаде оставка като министър на околната среда и водите от ареста. Припомняме, че заради водната криза правителството отпусна около 30 милиона лева за строителството на новата водна връзка за Перник, по която градът трябва да получи вода от язовир Бели Искър. Пловдивската окръжна прокуратура повдигна обвинение за безстопанственост на Цветелина Кънева, директор на басейнова дирекция Източно-Беломорски район. Кънева, която е от квотата на ВМРО, остава в ареста за 72 часа. В това време съдът ще прецени дали да бъде поискано налагане на постоянна мярка за неотклонение задържане под стража. Според закона, наказанието за това провинение е глоба до 5000 лева и затвор до 6 години. Припомняме, че акцията в понеделник бе по повод информация за незаконен сондаж в Пловдивския захарен завод. Дирекцията е трябвало да го премахне по заповед на екоминистерството, но не го е направила. Задължение е било на Цветелина Кънева не само да констатира наличието на тези съоръжения, каквото всъщност е направено, но и да ги ликвидира, за да спре трупането на щетите за държавата. Арестуваната Кънева е назначена по предложение на ВМРО, от чиято квота е министърът. Затова писа в понеделник първо вестник 24 часа. Наш представител е, заяви пред медията, градският лидер на ВМРО Борислав Инчев. Интернет сайтът на 24 часа продължи темата и във вторник. Така повече не може да продължава при възникване на каквото и да било обществено напрежение да се удря някой от коалиционните партньори. Това обявил сутринта на коалиционен съвет вицепремиерът и лидер на ВМРО Красимир Каракачанов на премиера Бойко Борисов. Срещата е била заради напрежението в коалицията след ареста на шефката на басейнова дирекция в Пловдив, пише 24 часа. Нас ни търсят само за работа, а когато трябва да си измият ръцете, коалиционните партньори са виновни, продължил с обясненията си Каракачанов, пазейки арестувания си кадър Цветелина Кънева. За кадровите провали на ВМРО конкретно и с примери от парламентарната трибуна говори само преди дни Павел Шопов от Атака. Заради конструктивната критика и фактите, които изложи, Шопов си навлече гнева на Юлиан Ангелов и Красимир Богданов от ВМРО. Дъщерята на Кирил Рашков, по-известен като цар Киро и негов племенник, са хванати с 2 кг хероин. Предстои повдигане на обвинение. В зависимост от квалификацията на обвинението, наказанието е или от 3 до 8 години затвор и глоба до 8000 лева, или до 10 години затвор и 50000 лева глоба. Двамата са се занимавали с разпространение на дрога от няколко месеца, поясни директорът на полицията в Пловдив, старши комисар Йордан Рогачев. Та обясни, че в понеделник е проведена операция срещу разпространението на наркотици. У дъщерята на Кирил Рашков е намерено наркотично вещество, скрито в специално пригоден за целта колан. Гледате кадри дни след трагичните събития в село Катуница, крепост на клана Рашкови. Припомняме, че през септември 2011 година, близки до ромския бос Кирил Рашков, цар Киро, убиха на място 19-годишно момче от село Катуница, прегазвайки го с бус, докато разхожда кучето си. До инцидента се стигна след свада между деца, прераснала в конфликт между семействата на Кирил Рашков и загиналия Ангел Петров. Малко по-късно бусът на момичето се вряза и в струпалите се пред къщата хора, ранявайки трима от тях, както и двама полицаи. В резултат, стотици разгневени жители на селото излязоха на протест срещу своеволията на ромския барон. Протестиращите, сред които и много футболни фенове, запалиха така наречената лятна резиденция на Кирил Рашков и къщата на сина му в селото. По-късно е разбит и подпален и основният му дом. Семейството на Рашков е изведено тайно от полицията. Продължилите тогава размирици в Катуница взеха още една жертва – 16-годишно българче Павел Толев. Момчето, което било със сърдечна операция, не издържало на напрежението, което довело до трагичния летален изход.
Смъртта на двете деца потресе България и страната ни беше залята от протести. Сблъсъци с полицията, преобърнати автомобили и опожарени къщи, такава беше Катуница преди вече почти 9 години. Яростта на хората се изля върху клана Рашкови, а всяка година по същото време българи излизат на шествие под мотото «Няма да забравим, няма да простим». В селото от години имаше напрежение заради своеволията на Рашков и роднините му. Жителите на селото настояха за изселване на семейството на цар Киро и започнаха подписка за това. Днес за трагичния инцидент напомнят паметните плочи на двете деца и опожарените имоти на фамилия Рашкови. Шофьорът, който прегази 19-годишния младеж, получи 15 години затвор, а соченият за поръчител Кирил Рашков излежа присъда от 2 години и половина лишаване от свобода заради закана за убийство към войчото на загиналия младеж. Жителите на населеното място и до днес не са доволни от развоя на съдебните процеси. Пример за поредното доказателство за двойните стандарти и не винаги ефективната родна съдебна система дойде през ноември 2015 година, когато внукът на Кирил Рашков Георги погази закона. Същият е спрял в Пловдив, луксозния си джип в насрещното движение и блокирал трафика. След това Георги Рашков Йорго е започнал да вика и псува по изнервен шофьор, който настоявал да се освободи движението. Пред дошлите на място полицаи внукът на така наречения цар Киро парадирал с името си и се държал обидно и безцеремонно. Отказал е да предостави личните си документи на полицаите и да ги придружи до полицейското управление. На 11 декември в Пловдивския районен съд е образувано съдебно дело по указа за борба с дребното хулиганство. Ден по-късно съдът е признал Георги Рашков за виновен. За хулиганските действия Георги е глобен с 100 лева. Няколко години по-рано същото лице получи едногодишна условна присъда за заплаха към журналист и за хулиганство. През 2014 година Пловдивският апелативен съд намали условната присъда на внучката на цар Киро Костадинка от 2 години и 8 месеца на 2 години. Тя беше осъдена за укриване на данъци. Фамилията на ромския барон обжалва наложените на предишна инстанция присъди. Внукът Кирил беше осъден на затвор от 2 години, който той вече е излежал, тъй като другото престъпление, за което бе осъден, съвпада с годината на данъчните му нарушения. Глобата от 5000 лева, която му беше наложена, но същевременно той бе освободен от наказателна отговорност, сега е 800 лева и е записано в досието му. Синът на цар Киро, Ангел и жена му Гергина останаха с по 5000 лева глоба за укрити данъци. Сега беззаконието и чувството за безнаказаност от страна на клана Рашкови продължават с още по-тежкото криминално престъпление за 2 кг хероин, намерени от дъщерята на Рашков и племенника му, а двамата се занимавали с разпространението на дрога от няколко месеца. И за съпка Рашкова това не е първото престъпление. През 2012 година окръжният съд в Пловдив осъди Рашкова на 2 години лишаване от свобода, но условно, с 4 години изпитателен срок заради открити в дома и ценни археологически предмети. Кланът Рашкови продължава и в прекия, и в преносния смисъл да ни показва среден пръст. Вече и с трафик на дрога. В понеделник се събра кризисен щаб заради рисковете, свързани с разпространението на коронавируса. Ръководителят на кризисния щаб е генерал Мутафчийски, директор на Военно-медицинска академия. Той посочи причините за събирането на щаба, като обясни, че трябва да има ясна акумулация на цялата информация от Световната здравна организация, от службите, от здравните власти, от Външно министерство, всяка информация, която е свързана с коронавирусната инфекция. Последните седмици бяха изработени алгоритми за проверка и изолиране на потенциални пациенти, които са свързани предимно с пътувания в Азия. Има обаче нарастваща ситуация в Италия, където има много български граждани. По думите му, в кризисния щаб влизат много известни лица. Главният здравен инспектор Ангел Кунчев, професор Картанджиев, представители на МВР, на Министерство на външните работи и на Министерство на здравеопазването. По думите на генерал Мутафчийски, до сега взетите мерки се преценяват като задоволителни, но не в пълен обем. Термокамерите по летищата са монтирани по всички терминали. Предвижда се термокамери да бъдат разположени на морските и на сухопътните граници, каза той. Всеки, който се завръща от чужбина, има отговорност към своите близки, приятели и колеги. Той посъветва такива граждани да имат съзнанието за доброволно отшелничество. Кризисният щаб има задължение към обществото да информира ежедневно какво се случва. Всеки ден ще има брифинг в ВМА от 8 часа сутринта във връзка с коронавируса, заяви Мутафчийски. По думите му, има отделени над 8000 костюма за всички, които се занимават с подобен вид пациенти. При нито един от пациентите
пациентите под карантина у нас не е установен коронавирус. Тестовете са достоверни тогава, когато има някаква симптоматика, стана ясно от брифинга. Обмисля се отмяната на публични мероприятия като част от мерките срещу разпространението на вируса. Ще препоръчаме всички прояви на закрито да не се провеждат, посочи ръководителят на кризисния щаб. Фасадите на много читалища, кметства и обществени сгради в ямболските села придобиха нов живописен облик с арт-проекта на двама млади художници. Вече трета година Даниел Добаров и Николай Димитров рисуват стенописи на открито, провокирани от българските традиции. През 2018 година Николай и Даниел започнаха с пресъздаване на кукерски маски, шевици и народни носи по фасадите на обществени сгради в 6 от тунджанските села. Последваха техни стенописи в още 20 селища в рамките на трансграничен проект, който популяризира културния туризъм в региона. Сега в село Калчево двамата автори довършват фасадата на сградата на бившето училище, превърнато в социален център. Идеята, нали, изцяло съобразена с местните традиции, шевици, носи, кукер и така нататък, като основното е преглеждането на селото през четирите сезона. Като започнем от кукера през като зимна традиция, минавайки през кукичетата като символ на пролетта, жътвата, слънчогледите, въобще нещата през летните месеци и завършвам с есента, обирането на реколтата, подготовката за зимния сезон. Универсален грунт, акрилни и фасадни бои – това са основните материали. Останалото е майсторство и фантазия, подчинени на идеята за съхраняване на българските традиции. Това е голяма емоция за нас, понеже да, много голям опит е комуникирането с местната общност, въобще не обогатени доста. Един пример ще дам. Вчера мина една жена и каза, че тази носия на нейната майка е доста стара и жената се разплака, което е гаранция, че създаваме емоция чрез нашето изкуство. И това много ни радва въобще. Хората в селото не крият задоволството си от оживелите картини и добрата работа на двамата художници. Който да го види, почти всички казват, много е хубаво. Да, идеална работа, значи. И хубаво отдалеч да имаме изгледа да огледаме, пак е хубаво отблизо, тук което се направи голяма работа. Новият облик на сградата в центъра на Калчево внася още колорит преди началото на предстоящия фестивал Кукерландия. Творческият тандем, подкрепен от община Тунджа, вероятно ще продължи с ангажиментите си за оживяване на площадните пространства в селата с нови стенописи. Предстоят им арт-участия и в чужбина, а след година двамата подготвят изложба, посветена на 10-та годишнина от началото на съвместната им работа. По света с голи гърди срещу нашествениците застават жителите на гръцките острови Лесбо, Самос и Хиос. Гърците организират доброволни отряди срещу строежа на нови лагери за нашествениците, който по проекта на премиера Кириакос Мицотакис трябваше да започне в понеделник. Необходимостта от нови лагери възникна след като мигрантите опожариха лагерите, в които бяха настанени. Мицотакис заяви, че новите проекти ще бъдат не лагери, а центрове за задържане. Тази промяна в фразеологията обаче не успокои обществото. Опитите на правителството да се споразумее с жителите на островите завършиха с провал. Ситуацията с мигрантите е извън контрол, споделят гърците и посочват факти за висока престъпност и незачитане на законите от страна на чужденците. Хората не вярват на обещанията на политиците и настояват незабавно да се изтеглят от островите всички мигранти. По островите и в континентална Гърция в момента има над 100 000 мигранти, повечето от Афганистан и Йемен, но също от Камерун, Судан, Нигер и други африкански страни. Франция обеща да изпрати самолети за депортиране на мигрантите до страните на произхода им, но това предизвика вълна от насилие и палежи из лагерите по островите. В началото на този месец над 10 000 гърци протестираха срещу политиката на правителството да приема и държи мигранти на гръцка територия. Протестиращите поискаха от Атина да пусне мигрантите през България и Албания към Западна Европа. Областният управител на Северна Егея, Костас Муцурис, след като отказа да преговаря повече с кабинета, заяви пред медиите: само Бог може да помогне в тази ситуация. По думите му, жителите са готови на всичко, дори да застанат срещу силите на полицията.
От 21 до 27 февруари в рамките на московски сезони традиционно правителството на Москва организира голям празник в руската столица, а именно Московска масленица. Това е едно от най-ярките събития в Москва през този период на годината, като фестивалът предлага богата културно-образователна, гастрономическа, също и търговска програма. За първи път организаторите канят и български участници във фестивала. Със съдействието на Агенцията за исторически проекти Ратоборци и Националното туристическо представителство на България в Русия, в Московска масленица вземат участие и български кукери. Кукерските състави от село Айдемир и село Столетово представят на манежния площад в Москва в рамките на 7 дни български обичаи и традиции, автентични ритуали, участват в ритуални шествия в центъра на Москва, организират майсторски класове за запознаване с български. Българското участие е по покана на руската страна при подкрепата на Националното туристическо представителство в Москва и посолството на Република България в Руската федерация. Черноморският флот на Русия следи движението на американския разрушител USS Рос, който влезе в Черноморе. Това се казва в съобщение на Националния център за управление на отбраната на Министерството на отбраната на Русия. Информацията е на ТАСС. Силите на Черноморския флот започнаха да следят движенията на разрушителя USS Рос след навлизането му в Черно море в 18.30 часа московско време на 23 февруари 2020 година, се казва в съобщение на центъра. Американски бойни кораби все по-често плават в Черно море. Миналия декември американският разрушител Рос отново влезе в акваторията и Черноморския флот на Русия следеше движението му. Не сменяйте канала. Предаването на Жълтите павета с водещ Николай Караколев започва в 18.30. Ако не знаете, сега фактите с гости, с свидетели в студиото, а именно, знаете ли кой саботира машинния вод? Темата на Жълтите павета днес. Валери Симеонов саботира машинния вод. Гледайте. До скоро.